Здравейте, сега ще ви покажа как да качвате в domgame.org.bg от други сайтове. Влизате в някой сайт, аз ще избера за Ninja. Може да напиша за това как може да се качи, но мисля, че така ще е по-лесно. Отивате, копирате името и трябва да го поставите тук. Така. Сега ставите го също тук. Не. Тук е задължително да добавите параметри, как се инсталира също задължително е, това е и в правилата на сайта, защото така трябва да имат някаква насока хората, да знаят примерно колко памет е играта, как се инсталира и да знае дали ще им тръгне заради параметрите. Ще трябва задължително също това да се прави в този цвят, но обаче букви се да са бяли. Така, вече сме готови. По електронна поща уебсайта ми, тук може да добавите това тагове, примерно това ще напишете, примерно сега, ако търсите нещо в търсачката, все пак да напишете GTI, че да се намери играта. Тук така, всичко така, избирате категория. Друго, мисля, че няма. В крайна сметка това е всичко. Сега ще видим дали всичко е наред. Така, ето коментарите, я да видим. Ето, директно от сайта.